Добре на гости. Как сте, момчета? Бомба, екстра. Вие казвате, че моето студио е малко, изглежда голямо, ама пък аз мислях, че ви сте по-ниски двамата. Защото ме е по-удобно, нали? Аз винаги съм най-ниският. До кога? Здравей, момчета са. Много жега тук. Жега? Как се трябва лятно? Готвят се нови работи. Сега ще ви предразположим с духа на територията. Я чая да пуснем Instagram, че им бях обещал на хората, които изтърве момента да пита в сайта. Давай да го направя движение. Да, малко закъсняхме даже, ама нищо им няма. Междувременно, мога да ти задам този въпрос. Симеон Божилов пита как си измисли името и кое те зареби да почнеш да се занимаваш с музика. И други хора го питаха това, ама нали сега няма да ги четем всичките. Поздрави, брат. Името, може би Даскал още, защото съм си огнян, оттам огън и тръгна Fire. Бях се написал някъде, имаше някаква, не знам, Skype или къде беше, се бях написал Fire, ама първоначално беше с и с точка. Да, с това ще отпитам, що с Y. Да, беше с и с точка. Впоследствие почнах малко по-късно, пак още докато бях в Даскал, да бачкам в един фитнес. И там почнаха инструкторчетата, въобще и другите хора, да се събирахме, почнаха ми викат е файърче, фире. И оттам тръгна фирето. И реших да го направя с Y, за да е по... изглежда ми по-яко. По-оригинално, да. Да, по-оригинално, нито с точка ми изглежда тъпо, не ме гявши как седи. И викам, ще сложим словаме Y. Даже съм, според мен, някакъв хор съмнява, че означава пламък, нали, в случая. Това си е. Това е, идеята си е огън. А коя година стана това? Година ще излъжа. Примерно да кажем... 13-та, 14-та? Не, по-рано. 12-та може. Някакъв там. Абе, 10-ти клас някакъв Даско. 10-11-ти клас. Добре, дай да чуем за твоя псевдоним тогава, защото ще е интересно. Но е много отдавна, аз даже вече не помня. Още по-отдавна. Но 2014-2013. Нямам спомен вече. Имах много варианти, които обсъждах. Аз тогава с хаус се занимавах, електронна музика. Той като цяло, да, много на тъшак стана като цялата ни работа заедно, защото той първоначално си правеше хаус. Първото и нещо, което направихме заедно, беше на едно мое парче, моята година той направи хаус ремикс. И след това супер много време го карах, е така, защото той се, нали, се цъкаше по FL-а. И му викам, да направи ми някакъв рап бит, нали, някакъв трап, например. А ние с него се познаваме от 8 клас. Да, ние рано сме си... В един клас, в гимназия. В един клас, да. Защото другия вариант е от квартала, не? Не, в Даскал. Добре, тая любов към тия старите реликви. Защото тия реликви са от моето детство. Ами, какво е така, човек? В смисъл... Кеф има, аз имам много голяма любов като цяло към всякакви ретро работи. Ето ти локмен и неща, ако да, също аз в нас имам едно такова като бумбокс, то не е баш бумбокс, но такъв касетофон, всякакви локмени. Да, децата, там има. Защото това си, нали, неща, които... Аз още съм от това поколение, дед ги фана. А тия шушлеци също, които се обърнаха горниците, къде ги носите? Точно да. Серджио Тачини тия, браче, тия питаците направо. Езиците как се върнаха на маратонките, аз не мога да повярвам. Сега всеки момент очаквам да се върнат примерно гащеризоните. Много искам, човек, не мога да си намеря. Запретнат те крачоли. Търсих на супер много места, но искам да си взема гащеризон. Ще изкочвате. Клиновете на мацките, дето ги носят сега, бяха супер актуални тогава. Края на 80-те, Salt and Pepper тук и България се носиха. После широките блузи, тия с ластика долу, тук има широка. Грант. Много яко. Ще дойдат те, въпросът е, прическите се върнаха тия пънчетата тук да те убере отгоре да стърчи. Канадска, въобще не мога да повярвам, че това се случва в рамка на един живот. И той още не е минал. Сигурно още един цикъл ще видим. Добре, дай да цъкаме. Играчът от Трескелен пита, защо младите изпълнители не се интересуват от историята на хип-хопа или айде по-скоро рапа. За мен е странно да се занимава с нещо, но да не те интересуват корените му, как се е зародил, кои са основоположите и така нататък. Защо сега няма рап артисти, които да оставят такова завещание, че десетилетия след смъртта им да се говори за тях, като пример Тупак и Notorious, ама това са много големи примери, смисъл.
Ами, значи първо, като цяло, аз не се кефя на, на тия обобщения и генерализации, че младите 100%. Не се интересуват, защото примерно аз си се интересувам и дори да не, да не се интересувам баш, нали, нещо къде се е зародил, точно коя година, кой какво е направил, ме интересуват примерно съответните периоди, нали, какво се е слушало, по какъв начин е звучала музиката, не, кефя се, дори не, като излезе от рапа. Нали, като излезем от рапа, другите трендове, примерно преди това рока, още всичките и тия неща. Всичките вълни и течения, които са били, това ми е много интересно. Това според мен е въпроса му е провокиран от... имаше там някакви изказвания в, в щатите, примерно мисля, че Lil Yacht и XXXTentacion бяха, някой беше, нали, ги диснал. Пак са извадки, това не е, да, не е всички. Този... И то това по-скоро е PR. 100% да, той... И те бяха кали, нали, fuck the old guys и нещо. Да, да, това са лейбълни игри. Но това не мисля, дори те самите не мисля, че дълбоко в тях са fuck the old guys. Да, просто това е нещо, което гледахме преди поне 7-8 години, когато Soulja Boy дисна Ice-T. Абсолютно. Скандал, и там и Spice One беше се намесил. Но... Да, да, скандала продава точно. Тя лоша реклама е много по-скъпа от добрата, като те го беше казал едно време. За това, което казва, нали, че няма изпълнители, които да остават такова завещание след десетилетия, няма как да го кажеш, защото не е минало това време. В смисъл, трябва да мине. Според мен след 10 години ще се говори за Kendrick Lamar. Да, да. Kendrick, Drake, дори за Drake, да. В смисъл, в различните, нали, в различните течения и стилове на, на рапа и на това, което предстои да излиза за напред, въобще като... Да, да, качествени продукти има винаги, няма как да останем капо, не може да стане това. Въпросът е, че, нали, всеки свързва най-доброто време със своята младост и някакси е пристрастен към... Не, примерно Уикенд, Уикенд според мен е след... Аз така го виждам, че този човек ще си остане завинен. Дори Кане Уест, че го говорят и... Уикенд за мен е, е такъв... за мен е един модерен Майкъл Джексон. Да. Като изглежда, нали, че не... Каза ти има завръщане към 90-те, към 80-те, след време пък мога да има завръщане към 2015-та, 100%. 2016-та. Ами да, да, няма начин. И то затова е важно нашите сега да се обръщат към старото време, защото така се влачат едни много стари хитове, които се съживят хиляда пъти, нали, във времето и вече интерпретации и така нататък. Еми виж, защото... приемам Кендрик да докат и той си върна баш това фънк. Да, да, не само той, те и други хора. И други, но главно смисъл, той с най-... Дори на диското посегнаха. Да, да. А то диското посягаше на фънка. Реално фънка имаше същите темпа, същите танцовални музики, просто им викаха танцовалната част от фънка, който имаше и мелодични и балади и така нататък. Mm-hmm. Като в рока, бе, нищо различно не се случва. Ако ще говорим за визия, само виж точно в ние времена как изглеждаха и рокаджиите, и фанкарите бяха с клинове, абсолютно, с шипове, да, дори рапарите. Тук имам плоча на, на Grandmaster Flash, точно да месеч, като сетят хората с кожените дрехи, да, с едни такива супер кис, папагалската приятно, схема. Лица и... Да, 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 супер папагалска схема, но... В смисъл за това време, ако го съпоставиш, видиш как хората са гледали тогава на света и как са го виждали това. И до тебе, виж пънчета, че... мънчета всякакви. Въпросът е, че... Когато говорим за бизнес частта, тя иска папагалска схема. Когато говорим стриктно за изкуството, веднага казваш Уикенд. Казваме Майкъл Джексон. Примерно, да, да, да. Той беше всичко. Това ми, това ми идва. Веднага. Добре, дай да ми на още един въпрос, преди да направим една кратка пауза. Петър Димитров пита откъде си родом и с кого се прехранваш главно. Поздрави за един от най-големите съвременни български лирици. Поздрави, брат, това си голям, голям комплимент, голям тип. Какво беше въпрос, какво се прехранвам главно? Откъде съм родно? Да. Родно съм си от София. Прехранвам се, бачкам в момента 9 to 5, нормална работа. Скоро се надявам да се случват нещата само от музика и от, от нещата въобще, с които се занимаваме и планираме да се занимаваме. Но всичко с времето си. Да, дано, пожелавам ти. Я да пробваме още един. Белия негър пита как протича процесът ти за правене на песен. Един вид бита ли идва първо и после да пишеш? Първо бита. Или обратно? Аз пиша бита, събираме се, пускаме бита да се лупва. И тогава? И оттам нататък... А как поръжи сте тема и почваш или какво да тръгне? Не, приема каквото му дойде, каквото има като настроение. Да. Праща ми нещо, праща ми го приемано в месенджер някакъв късло. Аз го чувам. В даже се е случвало някои пъти, е така, директен пример ти дам за да вали.
Бях на Витоша и си правя тренировка там на лодчетата на Княжево и търча горе до, до Бялата вода, до Златните мостове. И точно съм с едно приятелче и катерима нагоре. Той ми праща на да вали някакво лупче и аз викам, брат, спри тука и на средата е така, само метнах раници всичко и... Предсака ли му тренировката? Седнах на един камък човек и пиша и почнах и изписах половината текст на песента с, с припаветка от раз. Често става така, без да имам... като ти оцели момента. Крис Папин ги пита, кой ти е помогнал най-много при музикалното ти развитие и по какъв начин по-точно? И да започнем като цяло от... човека, който ме е заребил към, като цяло, нали, към музиката, това е майка ми. Тя беше супер голям меломан и въобще, нали, изключваме рапа. Тя ме отвори да слушам много различни неща, много различни стилове. Израснал съм е така с MTV, когато още си беше музика VH1. И не това рапа, извинявай, че те прекъсваме, това, което на тебе те е лепнало най-много и то предвид времето. Но... това беше точно предвид времето, аз си открих, като бях малък, просто си открих тогава супер много, нали, всички от моето поколение, Eminem, Tupac, Snoop Dogg и 50 Cent. Това бяха хората, които, нали, най-много съм слушал. И тогава дори не разбирах по-голямата част от текстовете, но каквото разбирах, карах тогава да ми превежда, защото нямаше Google Translate. Даже няма нужда, аз умишлено не ги слушам, защото такива глупости пеят, брат. 80% пеят в пъти по-тъпи песни от най-тъпите български артисти, разбираш. Но такъв е занаята. И тогава си ги превеждах и се открих, нали, в, в тази музика. Та, на първо место майка ми, че ме е заребила въобще по, по музиката, да се интересувам да, да мога да вайбвам на всякаква музика и да, нали, според настроението си. На второ място може би човека, с който почнах, Shoutout Marto MNK. С него той пак е едно момче от Daskal, което се запознахме 8-ми клас. Той тогава вече правеше музика. В момента е в Берлин той, който иска мога да чекне музиката, но той се занимава, прави музика на английски. И общо дето, да, и на немски. С него той правеше музика. И аз много исках да почна, бях си записвал сума неща на Skype микрофонче вкъщи на лаптопа, на някакви битчета. И може би 11-ти клас, не, 10-ти клас му казах, че искам да правя, 10-11-ти клас му казах, че искам да правя музика. И той ви каза, напиши тук, нали, един текст и дай да го чуя, нали, да го израпирай. И беше някаква пълна простотия човек и той такъв, нали, вика, виж какво, забави малко. Помисли си дали сигурно си искаш да го правиш, това не е, нали, не е яко да го пееш, да го правиш на песен, се изложи само. Викам хубаво. И вече 12-ти клас някъде бях се надъхал супер много. Бях вече се, така да се каже, нали, след 2 години бачкане в фитнеса, тренировки, зали, бях пораснал, бях се открил себе си. Бях минал през някакви неща, които мислех, нали, че искам да кажа, искам да споделя, нали, че съм преживял нещо. И тогава се почна общо. Зато това е първия, нали, човек, който той ми направи музика, в тях записах. Той повярвах в тебе. Точно, да, направихме клип и в махалата там с приятели. Пуснахме го, гръмна. Тогава имах приятел, че също Мишо правеше партита в фабриката, които не бяха, нали, баш рап партията. Аз с една песен такъв изкачвам, имаш 300-400 човека, изкачвам, пея една песен, всички се кефят. Това беше старта, да. И вече него, нали, също за това, че си бачкаме и с него така си... Бе, друго си е да си имаш партика, аз за какво говоря, за този умрук, в смисъл сам... Точно, лесно ще щупат, и това, което е, че... хейтерите ще щупат лесно. Абсолютно, станахме си тим и... сме си фанали енергията и прием аз като той ми направи нещо, което аз не вайвам и му казвам, брат, прием това не е така, това он 99% от случаите, каквото направи ми го пусне. Няколко дни след това стана песен, е така отраса. Ако сте достатъчно често заедно, често сте и в еднакви настроения. Знаем, да, знаем кой какво харесва, слушаме. Точно това е това бит, който не те лови сега, не означава, че утре няма да те лови, смисъл, не да го затраскаш задължително, защото всичко е въпрос на настроение в крайна сметка. И то на моменти. Добре, то реално хората вече навсякъде ви виждат заедно и в един момент да не стане, че фаер е група, да се отделно. Ако,
ако почна да влиза и той... Пък привлечете една певица, нали, да станете... Стане баш, още трупа. Добре ви сега, той въпрос е долу-горе колкото е името на човека, който го задава, като ник. Много помяри, брат, много малко патрони. Това му е ника. Добре. Различен си, което много харесвам, това ти пречи или ти помага? Ми и двете по принцип. Защото, нали, от една гледна точка, като си по-различен и като буташ някакви различни неща от това, което е масово, съответно хващаш по-малко хора, не хващаш масата. От тази гледна точка. Иначе ми помага от това, че съм себе си и ми е чиста съвестта. Мисъл, знам какво правя. Това хората имат нужда от някаква свежа, с крайна сметка, едно и също, до кога е, в колко лица. Да, да. Еми, мен ми стига това, че постоянно, всеки ден е така, ежедневно получавам едно или повече съобщения от хора, които ми казват, че са в същото положение като мен, че са в много тегави моменти, че слушат моите песни, че се надъхват, че ги слушат преди републикански, че ги слушат по залите, по махалите, пращат ми от колите клипа. Те тия неща... Помогна на някой за каквото и да е. Дали това препознава, не всеки да, може да прави музика. И в крайна сметка музиката, като всяко едно изкуство, е отдушник. В смисъл, ти ако не го направиш това, къде ще отиде? То ще си стои в тебе и ще турмози. А ти заставаш и го изваждаш. И аз като не мога да рапирам и като го чуя, а брат, това прави, това казва моите неща, които аз си ги мисля. Точно, да. И почва това да е твой отдушник. Ти като го чуеш по този начин се отпусти. Питали съм между другото хора, примерно, не смяташ ли, че на момента си, нали, твърде чувствителен, че изкарваш някакви неща, дето са лични и хората не трябва да ги знаят. И, нали, аз съм на този принцип, че ако има нещо да трябва да кажа, трябва да кажа. Ако имам някаква загуба, аз ще я покажа. Разбираш, се присмея на себе си. Няма да съм такъв дет, че крия. Това не е слабо, това е сила. Да се, точно, да. Да, не съм... Не съм човек, който иска да се прави на нещо, което. Хората си мислят, че е слабо, защото си повече си къткат егото, отколкото себе си. Точно. А егото не е само. То всеки има смисъл. Това е нещо, което, нали, не мога да превъзмогнеш. Но егото е част от тебе, не си ти. Да, въпросът е да го потискаш, доколкото се може, така че да. Ще в крайна сметка. Ами трябва да се бориш с него. Няма начин. На тази земя сме 7 милиарда, никой не е. Който се е помислил за Господ. Историята, и той е отшил там на 6 стъпки под земя. Историята помни. Добре, Бенцислав Йорданов, ако трябва да избереш една песен от твоите като любима, коя би избрал? Само че този въпрос винаги тук мога да му се отговори тривиално с децата, нали, примера. И с това ще го перефразирам, ако трябва да ми пуснеш една твоя, все едно никога не съм чувал нищо твое. То мисля, че не знам и към Ендо дали нямаш някакъв подобен въпрос или към някой друг, но трябва да ми пуснеш едно твое парче, да, което да му провокира да чуя и други. Да, да ми репрезентнеш творчеството. Последна. Да, това е хитрия отговор, нали, винаги последната, защото... Последната, по принцип, бих ти казал тази, която не съм пуснал. От една страна, бих защото... Бихте останал на мира само с този отговор. Да, от една страна, защото по принцип песните, които пускам, както и много други артисти съм чувал в интервюта и така нататък, не си ги слушат толкова много и не обичат, просто защото си ги слушал толкова много пъти, докато ги релиснеш. Особено тия лайфите. Точно, да. Докато приемам новите неща, които и при мен е така, аз и хората ми го казват, нали, са го забелязали, с всяка нова песен, всяка е по-добра от предишната, по-различна от предишната. Така че, по принцип, да, това, което казва, той е последната. Той в момента отгоре е много... Нали, и приемлив в смисъл такъв, че тя е разделена на две части. Точно, и наистина е много подходяща за репрезент. Имаш така тип Дрейк, нали, част, която е по-софт, която е по-лирична, по-минорна, и изведнъж имаш Савич частта, която да видиш, нали, по-бързо уредена е, по-тегъв бит. Ние като цяло винаги гледаме да има градация с всеки следващ проект, така че затова. Без значение коя песента последната, винаги бихме пуснали последната. Помня Булета, кой изкоментира, не си помня, може би в страницата на стотинките. Поздраве. Нов рапър със стара визия, супер. И точно така, ние се бяхме видели с него няколко дена по-рано е тук в квартала. Да. И много се изкефих, че така реагира, защото той е дори по-голям от мен с няколко години. Аз мисля също. Да. Мисля, но много ми пасва и не ми е такова да се правим на интересни, защото, нали, да имитираме старо. Не знам, нали ти казвам, израснал съм, имам, белязали съм и детството и израстването, много неща, които са дори, примерно, сериали,
Fresh Prince, там от Bel-Air и така нататък и така нататък. И тия неща, нали, като ги гледам, че, че се правят в световен мащаб, нали, що не ги направя? Супер, бе. Супер, електронен часовник. Е, така викахме, баш, тия, трябваше баш, някой да ти донесе. Тия електронните игри на сено погади, къде събира яйцата. Ние имаме... Преди Тетрисите още. Слагали сме и Тетрис, да. И PlayStation, да. И Nintendo имаме, да. PlayStation е нова схема, мани тая работа. Nintendo и... Nintendo. И какво беше другото? Имаше още едно с касети. Добре, Христо, това е многото се кефе, песните и това, което си постигнал и превъзмогнал, ме мотивира. Е, за това говорим. И аз да се справям с трудностите и да дързая. Въпросът ми е каква ти е целта в живота? Малко рано ма идва този въпрос, но така съм ги подредил. Целта в живота... Може би да направя, да оставя след себе си, доколкото се може, света по-добър. Колкото и, нали, детски да звучи или клиширано. Това е цел малко трудно да има човек. И да продължиш да се себе изразяваш публично, без да се притесняваш от това. Да променям, ако трябва да кажа се. Ти го правиш, да променяйки себе си, давайки го публично. Според мен хората, които... Аз не обичам да ползвам чуждици, ама които се конектват към това нещо, както той се препознава вътре, ти променяш и тях. Абсолютно. А ти като промениш 10 клетки в един орган, голям проблем промениш е органа. В България наистина, че хората имат, особено младите, имат голяма нужда от промяна и това го забелязвам като си, дори извън София, като изляза, като си полафя с тях, само по по-малките населени места. Човек много е, много е потискащ, да, как хората, нали, някой просто им го е набил и мислят само... Точно това е, бе, клишета, си, да, калъпи... Затворен, все едно е социализъм, разбираш. Независимо, че има интернет, нали? На толкова много места в България в момента е социализъм. Въпреки, че имаш врата, интернет, въпреки, че имаш библиотеки... Не е лесно, трябва среда, трябва, ние сме социални животни, това са социални мрежи, ама те са електронни, не е така. Добре, пауза и продължаваме.